След няколко седмичното напрежение и размяната на реплики в малката коалиция, премиерът се зае с задачата да потушава страстите и свика извънредна среща на коалиционния съвет в Министерския съвет. Така на една маса седнаха основните воюващи – Волен Сидеров и Валери Симеонов. След двучасови разговори всички излязоха доволни от срещата, а премиерът обяви, че различията са изгладени и коалицията е напълно стабилна. И мога да успокоя колегите от опозицията, че коалицията е достатъчно стабилна, осъзната, и то не заради властта, не заради постовете или място в парламента, а заради това, че всичко останало би означавало голям хаос. Някакви междуличностни отношения в случая нямат никакво значение. И аз благодаря на всички колеги, че ги загърбиха, че загърбиха своето его. Всички ние признахме там, където сме сгрешили или не сме били достатъчно организирани, за да поддържаме нормалния диалог между коалиционните партньори и в голямата и по-малката коалиция, сега се изглади. И макар че Волен Сидеров и Валери Симеонов не си стиснаха ръцете пред камерите, патриотите обявиха, че са се разбрали и успокоиха опозицията, че страната не върви към предсрочни избори. Възможни различия има и ще има. Ние сме поначало различни хора. Ние с това условие се събрахме в коалиция. Но тези различия трябва да бъдат разрешавани, това поне днес говорихме, с консенсус, с разбирането, че трябва да изчистваме тезите и темите, по които работим. Искам да успокоя колегите депутати от БСП, които се притесняваха, че ако се наложи да пада правителство, ще трябва да работят август месец. Да им пожелая приятна почивка, да не се притесняват. Правителството е стабилно, мнозинството е стабилно, спокойно да излизат с почивка, да си правят тена, да събират сили за новия сезон от септември нататък. Благодаря ви за вниманието и приятен ден. За да няма нови скандали, ще има подобни срещи регулярно. Дори ще се изготви график, по който това да се случва.